Аз съм изключително против университетите, когато хората, децата влизат там, без изобщо да знаят защо са там. Страшно много родители карат децата си, насилват, пушват ги, бутат ги към това да отидат в някой университет, просто за да вземат едно висше. Ама не е това целта. Не е целта да вкараш някой, който не знае изобщо какво прави там, да го закараш в някакъв голям град, както аз съм повече отивам в София. Изобщо за мен София беше огромен град, където не знаех кое къде се намира, както и за повече хора, които идват в София. Тези деца, те не знаят какво правят там. Те са в един университет, учат някакви неща, които изобщо си нямат понятия от тях. И те не се учат как да бъдат добри, не се учат как да вземат знанията и как да попият максимално, а се учат на това да се скатават, да преписват, да се чуят къде да се напият вечер, всичките негативни качества, които после се пренасят в тяхната работа. Общо взето те едни 4 години си вземат да си отложат старта на сериозния живот. Да, точно така. Те си губят времето 4 години, учат се на негативни качества, после го пренасят в работа си и се скатават докато работят, гледат как да видят от някой друг как да свършат работа или пък сега с ChatGPT да им направи и измисли всичко и после що не растат в кариерата си. Няма как да растеш, когато ти в университета си нищо не си правил, в училище почти нищо не си правил и след това ти това го пренасяш в работа си. Няма как да си качествен кадър.